на първо време изглеждаше, че всичко е тръгнало и аз дори като доволен потребител, всъщност и ти мисля, че го пробва. Вие сте пробвали? Да, ние пробваме. Нека да разкажете много накратко. И днес също дори пробваме. Какво се случва в момента с електронното таксуване на пловдивчанина в градския транспорт? Много е интересно. Ти беше първа всъщност. Намери го в 12, ако не се лъжа. И тя го пробва първо, каза в групата, нали, има електронно таксуване и аз такъв щастлив, имайки опит от София, нали, тръгнах и аз да се таксувам в автобуса. С банкова карта. С банкова карта, да. Ето, тук е големия проблем. Точно тук е големия проблем. Защото аз, нали, бидейки веднъж вече таксуван, валидатора ми излезна, че съм успял, транзакцията е успешна и на следващата спирка се качва контрольор. Сега. И контрольора изпада в едно такова състояние на небрана лоза, да кажа. Ступор, да. Защото първо не знае как да провери дали съм се валидирал действително. Кондуктора, понеже ми висеше отстрани, каза да, таксува се. И той вика, да, трябва да ти излезе баркод. Ама къде? Никой не знае. И след това се завъртяхме в една такава задънена улица, в която аз съм се таксувал, ама трябва да ти излезе баркод. Ама аз съм се таксувал, ама трябва да ти излезе баркод. Кокошката и яйцето. Да, прекарахме една спирка да ставим в този дебат. И в крайна сметка показах от банковото приложение, нали, че има една транзакция за 1 лев. И не, че успяха да го валидират или да го проверят, но казаха добре. Значи на този етап сме въвели нещо като електронно таксуване, но до всеки валидатор трябва да има кондуктор, който да удостоверява, че... Или да си показваме сметките. Да, или да си показваме... За жалост излезна, нали, наскоро имаше един доклад на заместник мета Роса Дъков, който държа да подчертая, че подхожда доста прозрачно, доста активно към темата. В въпросният доклад се казва, че въпреки, че общината е инвестирала около 14 милиона и половина, ако не ме лъжа някъде там. Над 12 милиона. Да, за договор с Тикси. Банковото таксуването с банкови карти не е покрито от този договор. Което е интересен казус. Какъв е този договор, който... Оказва се, че да. Толкова популярна опция не е предвидена. Най-ключовата част от таксуването, което е да можеш просто с картата си да се... Изобщо не е било мислено като вариант да влезе в договора, изобщо да бъде като услуга. И това ние го разбрахме буквално преди 2 седмици. Да. И това поражда вашите възражения? По-скоро отново притеснение, защото още изясняваме казуса, но от доклада се видя, че са необходими още около 6 милиона поне като инвестиция. 6 милиона и 800, нещо такова казахте. Видях аз някаква такава сметка. Около 6 милиона, да не дам точна дума. Въпросът е, че в това влизат първо банковото таксуване, което го няма. Второто е проследяването в реално време на автобусите. Тоест ние на табата все още няма да може да виждаме къде се намират автобусите, защото не е включено към услугата. И вече третото беше спор за приложения, но там не съм навлезнал още в голяма конкретика. Но основният проблем е, че ръководството на общината в лицето на кмета казва, всички транзакции, които се осъществяват в момента в банковата карта, нали, то е възможно, но отиват към Тикси, не отиват по сметката на общината. Оттам вече общината губи контрол, губи видимост за това колко са направените плащания и пак се губи тази прозрачност, към която се стремим. То до сега това беше един от основните проблеми, че общината нямаше наистина контрол да знае тя колко пари харчат пловдивчани за градски транспорт, защото единствената информация, която получава е тази, която и дават превозвачите. Тоест превозвачите, кой пък тях ги следи, дали наистина са продали толкова билети, колкото са казали, че са продали, го нямаше. И това беше един от най-ключовите проблеми изобщо на градския транспорт, че не знаем колко се харчи. Действително, сега след изхарчени 14 милиона сега, плюс 40 милиона от предните мандати, които ги погребахме така или иначе, вече сме на една сериозна сума, без да имаме таксуване. Продължаваме да нямаме и да нямаме и информация колко се купува. Да се усмихваме, но там е смях през сълзата. Имаме една публикация вече по темата. Колегата Славенски излезна и с малко по-остър език заяви, че Тикси прилича на втора Индра. Той
след това с нас се свързаха специалисти, които пък казват, това не е точно така, както ни е казано. Тоест, може би, според тези специалисти, общината разполага с инструментариум, с който да активира банковото плащане и ние наистина се намираме в момент на изясняване на истината. Взаимоотношенията между банката и нашите билети с колегата в момента не ги знаем. На мен на извлечението ми излезе, че са отишли в София парите. Сега от София ще влезат ли някакси в общината? Не можем да разберем. Още повече, що се оказа, че ние сме платили на добра воля с колегите и реално е на добра воля от Тикси да решите тези пари, които са похарчени по този начин, че е пуснала тази услуга без да я има в договора. Реално. Да, в смисъл, сигурни сме, че дължат поне 2 лева на община Пловдив. Да, за тези, които сме ги платили ние, които са ни ги приели. Да, това е, че изключително важно е да работи градския транспорт, изключително важно е хората да знаят кога ще им дойде автобуса, да имат информацията на таблата или в телефоните си, когато влязат в автобуса да могат да се таксуват по лесен начин, защото колкото повече хора предпочитат да се качат на автобуса и да си оставят колата, това, нали, естествено, огромните проблеми на града с въздуха и с задръстванията някой ден ще се решат точно по този начин, като привлечем хората в градския транспорт, обаче този градския транспорт в момента е... Сега, доколкото си спомням, в нашата телевизия имахме едни остри дебати в различните предавания преди месец, 2, 3, във връзка с това прехвърляне на линиите, голям част от автобусните линии от един превозвач към друг превозвач. Да, затова казвам ето, че се появява вътрешна драма. Но можем да кажем генерално какъв проблем видяхме с прекратяването на договорите на превозвачите, на което беше през лятото, за което даже и пресконференция дадахме. Не знам хората дали всъщност дълбочина разбраха проблема. Ако проблемът е, че ние всички искаме общински градски транспорт, т.е. ние сме единствени в цялата страна, в която е частен е реално транспорта. И това, което направихме като стъпки в предните години, е да създадем общинско предприятие Екобус, което в някакъв момент трябваше да почне да работи с 2 линии и някой ден, 27-ма, 28-ма, да поема целия градски транспорт. По начина, по който сега се случи, е, че кметът вече като е прекратил договорите, има максимум 1 година, до която той трябва вече да сключи нови договори, ако до тогава Екобус не заработи. А 1 година не стига. И реално ние в момента се оказахме в една много неприятна ситуация, че чрез това прекратяване на договорите ние изгубихме 3 години, които имахме да подготвим Екобус, да подготвим общинското предприятие да заработи, т.е. трябва да дойдат автобуси, трябва да се закупат автобуси, трябва да тръгнат първите линии и така нататък. Ние ги загубихме тия 3 години. В един момент, не след една, тогава кметът ще е принуден да направи нови договори за още 10 години с частните превозвачи. Така че това се оказа, по наше мнение, грешно решение с прекратяването. Разбирам, нали, идеята, че нали, на лоша услуга и така нататък, но нямаше погледа напред, че няма време за Екобус, дано сега в момента Екобус да стане приоритет и всъщност да забързат неговата подготовка.